Тук е шибаната банка, шибана кучко. Искам да вкарам тези шибани манги в вашата шибана банка. Господине, може ли малко по-цензурен език да използвате? Няма никакъв шибан цензурен език. Дай той шибан химикал, ми подай той шибан тефтер с документите и си попълня аз пиша за банковите. Остай шибания телефон тук, защото ще играе една шибана слушалка в шибана тика. Какво има, Костов? Еми, той господин тук дойде, шибан пломбер. не знам, иска да си вкарат някакви пари, държи се като на пазара, това е банка в крайна сметка. Искам да вкарам тези шибани манги във вашата шибана банка. Костов, от колко време е този човек тук? Половин час стана вече, шибани псуват. Не дай ли се шибана? За сума става дума, господине? Ей, шибаняк! Не, за сумата питам аз. Спечелих от шибаната лотария 12 милиона долара, искам ги вкарам в шибаната ви банка. Милиони долара? И тая шибана кучка не иска да ги приема. Виж какво Костова шибана крава. Веднага приема всичките шибани долари на този шибан господин. Защото иначе ще се загубиш шибаната работа в тази шибана банка. Ясно ще се загубиш на този шибан. Hope you're ready for the next episode. Hey.